Да, да, да! Вие минавате напред от музикайдъл. Ще ти завиждат, че ти ще пееш на концертите в музикайдъл. Идва най-сериозната част. И ще е много трудно и битката ще е сериозна. Енергия плюс заряд плюс сложна песен. България разбра, че Магдалена Джанаварова е гласище. Прекосна си, нямам думи, просто не мога да ти опиша. Край! Когато си сложи ръцете на рамото, той отпада. Магдалена, ти напускаш Music Idol! Казва ти името и ще отпадаш и... Супер странно е. Имаш чувство, че не чуваш твоето име. Ще ме изгоних в същия момент. Се шашкаш, казва си, че това е най-гадното нещо, което може да се случи. В следващия момент ти казваш, може би е за добро и нещо по-хубаво ще се случи. 12-ият финалист в Music Idol 3. Магдалена, това си ти! Ти вчера имаше лошо предчувствие. Маги, ти си втората номинирана за тази вечер. Вече имаме един спасен айдъл. Маги, това си ти! Има малко аномалии в моето представене. Не мога да разбера на какво се дължи това. И много често се случва, когато някой е фаворит. Хората казват, да, той е много добър, наистина много добре се представя и забравя да гласуват за него. Беше блестяща на сцената и се представя наистина много добър. Няма друго такова представяне. Си невероятно. Аз не знам американците, ако следят нашето предаване тази вечер, се хванат за главата. Аз като съм дошла да участвам в Music Idol, съм дошла с идеята да спечеля. Маги, ти си първият финалист в Music Idol 3! Дами и господа, Магдалена Джанаварова. Into your own, all 'cause you won't.